Още във втората минута вратарят на Берое Михаил Михайлов получи червен картон за игра с ръка извън наказателното поле. Младият страж остана на терена няколко минути, докато загрее неговата смяна Богомил Цинцърски. Гостите откриха резултата в 21-та минута с попадение на Мирослав Будинов. През последните 30 минути старозагорци изравниха с гол на Неманя Милисавлевич. Треньорът на старозагорци даде възможност за изява на всички налични футболисти без контузиния Атанас Зехиров и Стиван Петков, на който няма да се разчита през новия сезон. Сега гола на Дунав дойде от детинска грешка. Това е, аз винаги съм казал, че трябва да се изтърпат грешките на растеша. Млади момчета, ако сега ги зачеркнем, къде отиваме? Не, това е. Малко сме тежки, малко сме тромави, периодът е такъв. Не сме готови за Лига Европа, много е рано още да говорим за каквото иде, но целта беше да се видят новите състезатели и доколко така стратегията, нали, на игра, особено в фаза атака, ще пасне на тия играчи. Това, което сега видях, е, че ние стигаме до наказателното поле добре, но там нататък липсва последния пас, липсва, нали, завършващи удар, което на този етап е нормално. Димитров отрече спекулациите, че клубът ще привлече жуниор Мапуко, но добави, че се търси нов нападател. Аз поговорих с някои от състезателите да разбера как се държава в съблеканата, как се държава в тренировъчния процес. Това, което чух, на мене не ме задоволява. Като качество не спора, бил е добър футболист, но не е важно какъв си бил, важно е какъв си. Пожелавам успех, но да, ще търсиме нови попълнения. Така, в тая контрола видях някои неща, които не ми харесват. Ще търсиме нови хора, не много. Но колкото за Мапуко, никога не е седял сега на дневен ред. Пак казвам, не разбирам, той си тръгва със скандал и ние да го върнем. Димитров сподели, че за първия предварителен кръг на Лига Европа клубът няма да може да картотекира новите попълнения Радослав Кирилов и Кохей Като.